Здравейте! Интересно ми е, понеже си купих една камера, съвсем нова. Интересно ми е какви записи стават с нея. А за да проверя това нещо, трябва да направя запис. И ето правя сега. Отворил съм, нали, страницата във Facebook, където излизат всички там мнения, становища на моите приятели. Искам кратичък коментар да направя, но ще извинявате, за целта трябва да проверя дали върви записа. Да видим сега дали върви записа. Изобщо, да, върви. Записа върви, аз се малко изложих. Но това неудобство, защото трябва някой да те снима. Аз бях свикнал тук на леб камерата. Сам си се снимам. Много по-просто е. А тук има това неудобство. Както и да е. Какво се случило в днешния ден? Сергей Станишев си е подал оставката. И вече всякакви коментари. Дърпа се дълго време, не си подаваше оставката. Ето, най-накрая си подаде оставката. Също стои, знаете, въпроса за оставката на Орешарски. Цяла година се дърпа, нали, прави се на ударен и същевременно казва, ама то от мен това не зависи. И от кой зависи? Капчица, достоинство или съзнание за достоинство нямат тия хора. От кой зависи, ако не от теб? Не те искат, преценил си, че си се провалил, както е с Станишев, както е и с Орешарски. Сам решаваш и си подаваш достойният човек и свободният човек, човека, който не е кукла на кунци, сам решава тези неща, не чака някой друг да му каже, прави това, прави онова. А ето Орешарски обаче даже не осъзнава колко е глупаво, грозно, когато те попитат журналисти какво смяташ да правиш, господин Орешарски, кога си подадеш оставката, той се ухилва, като аз обичам да казвам, като варена овча глава и казва, ами това не зависи от мен, това зависи от политическите сили, които подкрепят кабинета. Де-факто все едно казва, аз не съм самостоятелна, суверенна личност. Аз съм кукла на кунци. Що мен питате? И ето, виждате докъде се стига. Не усеща как се излага. Не усеща как сам се едно декларира пълната си зависимост от някакви задкулисни подмолни сили, които са го сложили, той е техен слуга, те са му господари и така нататък. Изобщо не му пука, че когато журналиста го пита, ти ще си подадеш ли оставката, всъщност той го пита от името на суверена, от народа, защото медиите са посредници между властта и гражданите. Не му пука на наш господин Орешарски. Виждате докъде е стигнала деморализацията. Аз това го наричам именно деморализация. Така, тук Явор Ганчев от Националната мрежа на родителите препоръчва семинар с Яков Хехт. Така, автора на книгата Демократичното образование ще се състои, нали, такъв еднодневен семинар с Яков Хехт на 13 юли в София, който иска да отиде, да трябва обаче да се запише и да си плати такса за участие. Аз все още не съм решил този въпрос. Ходи ми се и най-вероятно ще отида. Така, какво друго? Аз. Тук вижте какво е писал един на Фейсбук приятел. Млад човек, казва се Димитър Стоянов. Стойнев е дебил, но за шеф на БСП става. Ще довърши святото дело, делото по затриването на столетницата.
И отдолу казват някои, само си викам дано, коментатори. Така, наистина, ако този така наречен Стойнев, министър на енергетиката, стане шеф на БСП, наистина това може би ще е хубаво нещо, защото предзнаменование за абсолютния крах на тази партия. До такава ли личностна катастрофа е достигнала, че не може да си намери лидер? Няма личности там. Не, аз не мога да разбера, за да сложа този Стойнев, който, какво да ви кажа, тъжна работа. Украинската армия е прогонила терористите от Славянск. Украинският флаг отново се вее над града. Браво! Новия президент показа твърдост. Дано така продължи, защото той се бори за независимостта на Украина. Така трябва да постъпват държавниците. Някои народи си имат държавници, ние си имаме политици, които не стават за държавници в огромната си част. Политици, които са тарикати, далавераджи, бабаите се правят и така нататък, но за държавници не стават. Така. Щял да идва Лавров, руския външен министър, по Южен поток да прави натиск, защото виждате, техните мекерета си отиват от властта. Сега какви ще дойдат, дали Бойко Борисов също не е тяхно мекере, това ще се види скоро. Аз смятам, че доста скоро ще се види това. То се и видя до някъде, но сега на нас ни трябват българите. Сме такива бавно мислим, нали? Малко като албански реутани сме. Така хората взеха да мислят за море и прочее. Някои ще ходят, някои няма да ходиме. Аз си имам тук едно завеждане на едно съдебно дяло, го наричам. Не случайно дяло, защото тая дума така ми хареса в устата на един старец в влака. Пътувахме и той се говореше за своето дяло, разказа една дълга история. Съдили се, за какво се съдили, дълги години се съдили и накрая се оказало, че и двете страни забравили за какво точно се съдят. Толкова много време минало. Съдът у нас действа бавно, знаеме. И този старец разказа една така весела история. И аз така ми стана симпатична тая дума дяло. Нали, в нашия край, в моя край така ме казват, но ето в, оказва се, в по-източните райони на България, може би казват дяло. В Пловдив съм чул това нещо и го използвам. Така ми звучи по-архаично, по-даже внушително тая дума. И затова ще си я употребявам, даже и писменно я употребявам, така за оглед някакъв шиговит тон. Няма ли някой да се справи с чудовището Доган? Май само Костов може, е писала една моя приятелка във Фейсбук. Така. И други теми има, сега повече да не говоря, мен ми беше главно заради пробата и кратък. Сега вижте какво е написал един човек и с това ще завърши. Няма да му казвам името, да не го излагам, защото смятам, че това е грозно. Даже на мен ми е неудобно да го прочита. Не извеждайте децата си днес из центъра на София, за да не стават свидетели на грозни сценки, в които воинстващи ПД, знаете нататък как продължава, пропагандират содомия, предвождани от посланниците, каквото и да означава това, на Англия, Холандия, Белгия, Франция, САЩ, Финландия, Норвегия, Ирландия, Германия, Дания и Южна Африка. Много са любопитен, дипломатите не се ли занимаваха с междудържавни отношения? От кога им влиза работата, кой къде с какво е, тук вече не мога да го прочита. Ох, Боже, каква глупост. И това го казва човек,
човек, който има претенция да е интелигентен, глупава работа, защото вижте, става дума за човешки права. Тия хора веднъж годишно излизат и казват: ние сме човешки същества. Моля, не дейте да ни възприемате, както този ги възприема, с судомити и не знам си какви и прочее. Ние сме човешки същества, имаме друга сексуалност, различни сме, по-сме различни от вас, но това не значи, че сме по-малко човеци. Само това искат да кажат и веднъж годината го правят. По улиците на София не правят някакви судомистични изпълнения. Те протестират, защото към тях има дискриминация на сексуална основа, пренебрежение. Тия хора са обиждани. Нали, те не смеят да показват открито какви са. Има хомофобия, отвратителна хомофобия у нас. Вижте, време е постепенно така нравите да се променят, съзнанието. Другия човек, какъвто и да е, с всякакви различия, ние не можем да бъдем еднакви, има пълното право да бъде себе си. Никой не може да му се меси. Тия хора обаче, когато са дискриминирани като една общност, малцинствена, в случая на признак сексуалност, възникнала общност, едно малцинство сексуално, тези хора имат пълното право да демонстрират, за да обърнат внимание на мнозинството към тази проста истина. Ние сме човешки същества. Искаме да бъдем възприемани. Няма да допуснем да бъдем унижавани. Те помежду си, тия хора, аз така усещам нещата, искат, нали, да се почувстват малко по-силни, защото цяла година са подложени на какви ли не унизителни, дискриминационни, агресивни такива нападки, подигравки, обиди и прочее, прочее и прочее. Това е. Трябва да сме, да приемаме другите хора с всички техни различия и да не се опитваме да ги правим като нас или да им казваме: стойте си там, вие в дупките някъде, в миши дупки се скрите, няма да излизате на улицата. Улицата е за нас, за мнозинството. Това е болшевизъм, това е комунизъм. Нашето общество, вижда се, е болно от комунизъм. Той човек ме разочарова. Аз сега ще му напиша една така, една кратка, кратичък коментар. Ще му напиша. Ще му кажа: не съм очаквала по такъв глупав начин да се изразяваш. Имам чувството, че не си ти. Грозна работа. А той човек е поборник за свобода в образованието. Виждате ли? И има същевременно такова отношение към и ги нарича воинстващи, представете си, педераси. А по-нататък какво ги е нарекал, не смея да кажа, защото ми такива думи грозно звучат. Така, той се прави на бабаит, нали, и прочее, балкански герой, ужас, ужас. Пак това говори за ситуацията с нравите в мнозинството от хората у нас. Благодаря ви за вниманието, които са имали търпението да слушат това клипче, този коментар. Да видим какво се е получило. Аз тук съм се осветил от две лампи. Може би е много грозна картината. Не съм се обръснал. Аз съм безработен човек. Нямам официални такива представяния. Тъй, че съм се отпуснал, нали? Имам пълна свобода, правя каквото искам. Така, всичко добро!